формация Златна възраст, град Благоевград, да се готви групата от Бели Искър. Тодоро, моме убава, оти Тодоро не одиш, а се у мене гледаш. Дали искаш да ме залюбиш, или пък искаш да ме погубиш? А Тодоро му отговаря, нито искам да те залюба, нито пък искам да те погуба, само искам две думи да кажа. Кога си бехме манечки, да си на пато играехме с моето братче по-малко. Тога и си турци миная, и брат ми го вземая. А брат ми нишан имаше, от лева страна на чело, и ти приличаш на него.